Здравейте! Вчера си купих две тиквички и реших, че ще ги правя на салата. Преди години съседката от първи етаж ми каза тази рецепта. Тиквичките, след като ги измих и ги надялках с картоф обилачката и последните вече ги нарязах, защото доста се поуморих. Бланширах ги в солена вода, извадих ги, отседих ги от водата и прибавих олио оцет. А за малко цвят сложих и 4 маслинки и в средата 2 лютиви рибки, чушки рибки. Ако ви е харесала тази рецепта, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на кирилица. Абонирането е безплатно. До нови срещи!